Здравейте, дами и господа, днес ще играем Майнкрафт на KitPP. И да, извинявам се, че не съм снимал от много време. Да, и нямал съм микрофон, затова не съм снимал така. За съжаление, днеска си го купих, до преди малко сега го купих. Виждам някой там. Ще мъртвец, баце. Ще умре, няма къде да бъде. Fuck off! Не! Уби ме, хакер. Не, просто съм слаб на PvP. И ми лагва малко. Ако ме чувате добре, напишете в коментарите как се ме чувате. Да. Ей, баклук! Бате, хакери! Сега ще им скоча отзад малко. Слаб съм на ПП, човеци. О, бате, не ме бива сега на ПП. Кръг съм сега. Много ме бият, човек, не мога, трудно ми е малко. Следващия път мога да снимам с приятели. Не знам. Те направите тук ме чакат. Пуф. Убих ли го? О, чек! Това беше най-великото цъфкане. О, дъбъл цъфкане, бате. То, бате, ако не е хак, аз съм трамвай, бате. Следващия път, не знам с кой ще играм. Нека проверим дали нашия приятел е вътре в сървъра. Да, вътре е. Но къде е идеята? Знаеш колко не е трудно, бате? Това, бате, дето е хак. Нацъвка го едно хубаво, чак. Лате, то хак, аз се кача на друг... Аз ще отида на другото място. На нашата база. Аз така и викам, ние се вечно си фащам тимбате. И едва не убиват. Чай, че ми лагна. What the fuck? Трябва да си направим чунковете, защото много лагвам. Докато съм близо до лавата, но така става. Трудно влизам. Чай, сега ще пишем. Съжалявам за това. Ще направя леко прекъсване. Ало, снимам. Аз снимам. Какво? Снимам в момента, да. Ще участвате ли? Да, бе, дай. Чакай, сега пускам клипа, защото съм го паузирал. А ти с кое снимаш? Бабце, ще умра. И да, върнахме се. Ами, чакам те. Звъннах на моите приятели, защото в вулкана сме, нали? И да стито да ги оправя бързо. Аз идвам в... Чакай, бе, чакай.
лагна ми пак. Чек, които ми лагнаха. Обаче сега някой на мене трябва да спаси живота. Чек, трябва ми хелп, умрях. Когато се приближа до лавата. Ай, ходя на това на орела. Там не ми лага, човек. Чума теб един жълтъл. Ти, бе! О, бати цъфкането лапте. Аз убих един. Най-великото цъфкане лапте на света. Искаш ли Херо, помага. Сори, мама. Няма нищо, помагам, аз опитам. За теб. Нямаме, спокойно. Вече ще викаме За теб! Бруно. За теб! Супечка ли ще ми пиеш, бе? Ти момо ли ще биеш, бе? От тъпанко. Бате, какво велико падане направих с лък. Ай, къде сте? Аз се качвам на орела. И аз. Идва някакъв. Опита се да ни гръмне, обаче един ни спаси. Знам. Отгоре има един. Знам. Мен ме стреля, обаче не му проработва. Това съм аз. Аз ги бутнах. Знам. Аз ги бутнах и двамата. Ще ме убия, човек. Абе, имаме 25 пътна. Да, и аз паднах. Много хора се нафраскаха до стълбата, не можем да се качиме. Аз се качих. В момента се катера по стълба. Ай, що ме бутна нека със слъбе? Ой, значи ме убива. Аз цъпнах някакъв и го падна. Мене някакъв със слъб много ме цели, бе. Това съм аз не мога. Ей, баклук! Господът те накаже! Вати хората са, бе, не мога да остават на спокойствие да се катериш по стълбата. Като ви кажа, че ви чакам до Орела Дебро, познай се с хъкъв кица. Фантом? Не. Кокошка? Да. Аз съм. Хено, аз съм това, спокойно. Чакам ви до Орела. Ето, качвам се, ти само ни пази, човек, да не ни дойде някой отгоре. Идва някакъв. Не! Какъв е то простак, бе? Аз само мога да ви гледам. О, Тим. Някой от вас падна долу жестоко. Ти, че го оттепен. О, някакъв ме бута, лате! Убий го. Мерси, Херобрайн. Той ти каза мерси, Херобрайн. Не, Хен. Някакъв те помпаше. Добре, че каза Херобрайн. Да, каза мерси, Херобрайн. Абе, бате, обърках се с един друг приятел. Аре, качвай се. Пазя те, спокойно, аз съм от те пазя. Септември, след тебе са. Дева си монахите, дева. Ей, Мохо! Хохо, ще убия, бате, то много се прави неинтересен. Кой му е подарил тази върица? Господа го накаже, бате, с тази върица. Аре, умирай! Умри! What the fuck? Бастет! Аз идвам и ще бъда с фантома. What the fuck? Аз дори не мога да се кача на... Аз нямам никакъв летящ кит, бате. И той е само един летящия кит, бе. Фантома. И Що кокошката. фантом И кокошката лети. Открътих. Бутнах, аз дед беше с въдицата, обаче проблема е, че аз пак. То върицата много буташе, му щупме върицата на кравате. За тебе. Нека под нас. То ме запали глупака, омага. А уж ми показва Тим. Геймър, сори. Защото много видях в бързината, видях името ти и се оплаших. Няма Тим, няма. Аз съм горе на Орела. Бе, кой е големия шеф, бате, тук където... То е напраскане с стрелите огъзалате. Аз ви чакам на Орела. Аз съм на половинка. Убиха ме, бати кефа. То клипа ще ме гледат само как умирам.